През сезона най-високата им оценка е 29-250. Това би им отредило първото място. Но нека видим какво ще покажат дали ще сега. успеят. Да. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Sleep in peace when day is done, that's what I mean. And this whole world is a new world, and a full world for me. Stars when you shine, you know how I feel. Scent of the pine, you know how I feel. Oh, freedom when it's mine, and I know how I feel. It's a new day, it's a new life, it's a new life for me. Грешка имаше в изиграването на бразилките, но въпреки това една силна композиция. Както ти каза, има много заложена висока трудност съчетанието и въпреки изпускането смея да твърдя, че ще видим оценка над 26 със сигурност. Да, със сигурност. Още повече, че изпускането също беше много бързо отработено. Веднага гимнастичката премина в следващия елемент. Не издържаха в случая. Имаха всички шансове да минат Испания, но и това е Ето тук част дойде от грешката. размяна, да. За 70 е изпускането и тук още една грешка за 50, защото двете топки се удариха. Имаше и спестени критерии, лавения с две ръце. По време на пируета фуете бяха изпуснати важните музикални акценти, които търсят да създадат ефект, подобно на това, което видяхме в Испания, но тук не се получи по този начин. Имаше и в синхрона разминаване, за съжаление.